Днес отново имаме епизод с гост. Човек, който до сега не съм канил като гост, винаги е бил като ко-водещ или човек, който помага в съставянето и поддръжката на подкаста. И днес ще го представим. Кой е той, с какво се занимава и на къде е тръгнал. Ако сте загледали последните два клипа, в края на клиповете има лека реклама на Evaluate Poker. И човека, който се стои зад Evaluate Poker, всъщност е Евгений Арков, част от отбора на Poker Academy преди това, или все още. Ама да, Евгений, добре дошъл и ще ни кажеш сега кой си и що си. Акли, мерси за поканата първо. Бас майката, сега трябва да кажа на колко години съм, което вече почваме с проблемите. Годините ги остави, ние сме сложили очилата, брадите, а ти си се избръснал. То сега ноември месец не са бръсни. Да бе. Аз верно ходех скоро до Троянския манастир, ама не. Там има опасни попове, внимание, де да ходиш. Минах отстрани, да. Да, шегата на страна. За тези, които не ме познават, казвам се Евгений. Сега съм почти на 45. Играя покер около половината от живота си, сравнително по-сериозно последните 15 години. Няма да питам с Дойл Брънсън играл ли си, ама... Това ще го спомена по-късно, ама да. То е просто тези от детската градина, моля да не ми ги говориш. Да, но сериозно играя професионално от 2009-та. Сега професионално в България знаете, че е разтеглило понятие. Никога не съм бил хайролър, но пък не съм си търсил работа друга последните 15 години, от което аз лично изпитвам задоволство и гордост. Доста работодатели са спечели за това, че не се ги притеснява. Тъй, че... Със сигурност, да. Не мисля, че съм знам. Не мисля, че съм най-добрият работник. Да. Като цяло, Evaluate Poker е нещо ново, което може би хората, които са гледали първите подкасти, не знаят. Там историята ми има в епизода, в който тримата от запаса жени, които се познаваме от 1000 години, си говорихме за покер, как евентуално... реално, това е първият епизод, който беше качен в подкастите. И реално ти имаш Twitch канал, който ще оставим връзки за него, да могат хората да го гледат. Отваряме една скоба, че е на английски език и напрецакваш доста, че трябва да се напрягаме, ама... Обещал съм, че има стрим на български. Това е едното нещо, което ще направя на български. Този подкаст, другото ще бъде с Алекс Уишипър, който също ще беше гост. Една тренировка. Поне това ще е в сравнително там обозримото близко бъдеще. Ще гледаме негови неща на неговия стрим. Така че скоба, българския не е забравен. Всички, които гледат стрима, много добре знаят кога се използва български. Общо взето, когато нещата не вървят. Има доста български, които алгоритъма на Twitch не разбира и канала продължава да съществува. Слава Богу. Реално ти си стримър, покер играч. Сега стримър, нали, не вадиш пари, не се изхранваш от това, но го правиш с някаква цел. Ти ще разкажеш и за това, но реално ти и Алекс сте в момента единствените май стримъри, които стримват за българска аудитория. Предимно. Аз реално може да се каже, че вече не стримвам за българска аудитория. Това, което съм гледал от анализите, които изпраща, все още е 50 на 50. Българите, които са ме гледали преди, голяма част от тях продължават да гледат, така че Алекс е единственият, който остана и той даже в твоя Twitch, т.е. в твоя подкаст обяви, че ще ми е на английски. Причината е горе-долу, предполагам същата. Ако той иска да се развива като стримър, България си има един таван и за съжаление това е. Аз нямах амбиции да се развивам като стримър, но исках да пробвам на английски. Основната идея беше за това да промотирам до някъде коучинг.
услугите, които давам и отделно до някъде да просто да сменя обстановката, защото преди това колко? Мисля, че 5 или 6 години стримах на български. Да. Това, че говоря на английски ми помага. В принцип, мисля, че има логика човек да се упражнява там някакъв език, но това е минималното. И да. Ти си единствения за стример. За съжаление, че нещо, което май трябва да се намеря живот, защото часовете, които прекарвам там, станаха много сериозни напоследък. И да, има си плюсове, има си минуси. Който иска може да дойде да види кои са положителните и отрицателните неща. Ами, според мен ти има само плюсове, ако някой иска да гледа, защото ти правиш и по принцип си един от малкото стримери, които се опитват да даде някакви обяснения, що играе така, нали, определена ръка или определена ситуация. Докато повечето си натискат копчета и нали, някой трудно ще даде обяснения. Нали, случва се, но рядко. А ти отделно и качваш и тренировки, в смисъл с хора, твои ученици, които хората могат да гледат и това е абсолютно безплатно, което за мен също е доста голямо валю за нови играчи, които са... А пък то на английски сега, нали, като коментираш една ръка, колкото и човек да не знае английски, то ви няма какво толкова за да си говорите, нали? Рейс, чек, бет, това са неща, които всеки ги знае по дефолт, така че не мисля, че е някаква философия. Окей, аз лично си мисля, че на днешно време с всичките инструменти, които има, освен всякакъв контент, който има в YouTube и така нататък, whatever. Просто английския ще бъде задължителен за всеки, който иска да се занимава сериозно. В смисъл, дори и да реши сам да импрува, той трябва да мине през онлайн солвери най-вече. В смисъл, така или иначе, ако да речем, че целта на човек трябва за да играе професионално е да успява да бие $50 турнири. Примерно. Или да знам, там $30 спинки. Тебе ще попитам, мислиш ли, че е възможно без да мине през някакви въобще GTO премежни? Не. В смисъл то GTO в момента дори безплатните инструменти на GTO Wizard, GTO Base, като влезнеш в сайта, за 0 лева, с 0 усилия ти вади рейнджове за префлоп стратегии. Тоест ти... Да, нали за префлоп, сега постфлоп и аз, че... Хората не го помнят това, но префлоп рейнджовете за MTT, които са нали, чипиви и дори не са супер нали, адекватни, просто защото MTT има различни фази, ICM и така нататък. Хората не помнят, но тези рейнджове струваха от порядъка на $3-4 хиляди само преди 3-4 години. Да. А това нещо в момента нали, е безплатно и хората продължават да не ги учат. То там беше работата, че ти ги купуваш и после виждаш какво си купил. Нали? Дали работи, дали е окей, дали ще стане на твоите нива. Да, малко е тегаво. Не, то за нива няма значение. Идеята нали, просто е, че дори приличните отправни точки, които ако човек тръгне да учи от нулата и започне само с префлоп рейнджове, сигурно ще трябва да научи покера до толкова, че да бие поне $10 турнир. И ще го спомена после сигурно още много пъти, но като цяло това е хляба в онлайн покера. Как хората все още искат да играят някакъв техен си стил, много често нали, казват си, окей, аз тук тия мога да ги бия и без да уча, защото съм по-умен и в един момент да, някои от тях са такива, но други от тях се самозалъгват и на днешно време мисля, че там на средни нива поне това са хората, които захранват екосистемата. Да, много добре го... има ли нужда според теб от проекти като Evaluate Poker в България? Това е интересен въпрос. Ами практиката показва, че не баш. В смисъл... Ти поне си откровен, някакво се лъжи, да. нали? Не. Аз, да. Мисля, че не баш. Сега... Хората не са осъзнати, че трябва да го правят, не им се дават пари, искат да получават на безплатно готови продукти. Не, то самата услуга не е ефтина. Това винаги, абсолютно всеки човек, който е дошъл при мен за коучинг,
Нали, с две думи му стискам ръка, защото за България парите за коучинг не са малко. Гости беше и Покер царя. Там нещата, там нещата са подобни. Нали, в смисъл, неговия проект, аз не очаквах да се развие така, но Ева има добри треньори, познавам се и с Ники. В една обща група сме учебна, виждахме се в Вегас, имаме контакт, имам от време на време контакт, като отива в щатите с Алекс, с Крум, с това и така нататък. Имат много добро ядро и хората имат какво да научат. Дали всички смятат, че ученето е най-важно? По-скоро не. Нали? Fair point. Най-вероятно това е по-добре за тези, които са го осъзнали. Нали, все още ще има хора, които разчитат на интуиция и ако тяхната интуиция не е добра, има такива, на които е добра, тогава да, най-вероятно ще си патят рано или късно, но за съжаление, нали, почва да се забелязва тенденция дори на ниски турнири онлайн, че все повече има хора, които играят близо до GTO стратегии или поне се опитват, и другата тенденция е, че поради наличието на така да кажем, не много големи турнири и не много високи турнири и не много турнири на много високи нива, се вижда, че част от наистина най-добрите играчи в света може да ги срещнеш на по-ниски нива, на 20, на 50. Нали, по принцип няма рек, който Лена тайп играч, който примерно да пропуска $150 в турнир. И да, не мисля, че е най-лесното. Всички гости, които беше канал до сега, като слушах подкастите, казват, че ако, нали, имат син, дъщеря, няма да го насочат към покера. Звучи най-логичното, но... Да, сигурно 80% от хората го казват това. Нали? Го казват това нещо и то са това тия, които, нали, виждат, че това са едни трудни пари, изкарани по лесен начин или да, общо взето нещо такова. Но в същото време в никакъв случай не мисля, че покера е нещо, което ми е отнело поне на мене част от живота. Напротив, научи ме на много неща, продължава да ме учи и това са нещата, които ме поддържат да продължавам напред, да се развивам и да имам някакво самочувствие, че съм постигнал нещо. Нали? Както често чувам в твоя подкаст, нали, не сме долни комарджи. Не сме, да. Само понеже загадна темата, понеже реално ти ми прехвърля един Discord сервер, който аз сега ще се опитам по някакъв начин да го съживя, въпреки че не знам колко ще е мисията успешна. Ще сложа линк за Discord сервера, който иска да влиза. Идеята е там да си направим българско покер общество като за всичко, не само за MTT, кеш, спинки или така нататък. Да се говорят всякакви неща, свързани с покер. Има линкове към всички към момента, които аз знам поне в YouTube контент и Twitch контент за покер на български. И там реално имаше една статия на едно момче, който в момента играе покер, е започнало. Направихме блог, където той да пише прогреса си. И той беше казал, че, нали, покер е реално една работа, която той поглежда така, нали, ако работиш в администрацията на някоя фирма, в края на месеца ти си получаваш заплата. Дори дали си се подпирал цял месец, дали не си, нали, няма свингове, няма вариация, ти си взимаш заплата в края на месеца. Докато покер е неблагоприятна, защото ти, въпреки че работиш и по 8 часа на ден, ти в края на месеца може да си на минус и то не е малко пъти си на минус или на нулата, нали, което не е окей, като трябва да си плащаш сметките и те си вървят. Нали. Никой не ти казва, сега ще изчакаме да ти дойде добрия рънд, за да може да си платиш тока, водата и така нататък. Да, и все пак сме нали, хората, които гледат по-сериозно на това, сме го избрали. Това са част от нещата. Все по-лесно ми е да ги приемам преди, нали, най-вероятно тук тия кичурчета горе от дето се виждат, са били от това. Постригвай се по-късно. Да.
По-късно, толкова по-късно. Да. Да. Но идеята е, че да, тия неща са си част от бизнеса, в кавички или не в кавички. Имаше една архаична книга на времето. Покера като бизнес, сигурно има още на английски. Леда Рас, мисля, че се казваше човека. Мисля, че Шмидт му беше фамилията. И той каза, ако на тая покер фирма шефа е капав, покер фирма от един човек, шефа е капав, няма какво да стане. Да. Аз много обожавам в момента, просто са кефя с, не знам, наистина вътрешно са кефя на тия лапите, дето качват сега в TikTok, Instagram, всякакви клипчета, как трябва да си предприемач, как дигиталния маркетинг, криптото или знам си какво, та изстрелва в небесата, купи този курс, купи това, напиши думичката успех и аз ще ти пратя формулата за успех и ще правиш по 5К всеки месец и ги убиваш. Просто много са кефя на тия хора и много се надявам след 10 на години съм жив и здрав и да ги среща някъде пак и да им напомня какви глупости. Някои от тях ще успеят. В смисъл, някои от тях Той ще в покера е така. Много хора почват. Пирамиди си ги изживял, предполагам, нали ги помниш. Реалните пирамиди в България с ютиите и с микровълновете, така че някои от тях също са успели. Но да. Това е общността на хората. В смисъл, това нещо го виждаме и редовно в покера, нали? В смисъл, да. има го редовно и много хора бърнаутват бързо. Да. Кажи сега за Evaluate Poker, как ти се роди тази идея и каква ти е целта като цялото на проекта? Идеята се роди по принуда. Чисто... Трябваше да спрашвам сметките. Не. По-тъпо. В смисъл, доста по-тъпо. Когато стримах за Poker Academy BG, този канал беше общ с Бах. Реално опитахме се да вкараме и други момчета от отбора на времето да стримват, за да стане нещо интересно. Все още има някои такива канала в Twitch на големи стримари. Poker Code, мисля, че е буквално най-добрия пример. И оттам се родили няколко играча, които... Леон Штурме оттам, който в момента реално заедно с Алекс. Ама дай да уточним, че реално да стримваш и да играеш, нали, ти трябва да продължаваш да играеш така, както си играеш стандартно и се опитваш да печелиш турнир, нали? Не играеш, да се лигавиш, не играеш play money, нали, както те питаха. Не. И това не е за всеки. Реално не всеки може да го прави. Казвали са ми, че не всеки може да го прави. Това бяха хората, които бяха пробвали да стримат на времето. Просто най-вероятно зависи колко искаш да се правиш на дървен философ и да не ти дреме от това. Явно съм добър в това нещо, защото последния месец, когато имаш серии, направо ми стана лошо. Отворих статистиката от Twitch и ми каза, че съм висял в платформата 190 часа за един месец и почнах такъв да се съчудя, имам ли живот, нямам ли, ама все още ми прави кеф и продължава да ми прави кеф. Как станаха нещата? Едно време, когато бях на отбор, канала се разрасна благодарение на един стример, който не е покер играч. Историята за Недялко от Бургас, който направи финална маса на Sunday Storm и го гледаха 4000 човека или 3000 човека за един ден. Пична. Човека е просто доайен тук на българския стример, какъвто и да е, аз супер много му се кефя, но покрай него канала се разрасна на времето, защото 3 дни преди той да направи финална маса, аз му казах, Недялко бате, ти хубаво играеш покер, ама слагай дилей някой път, нали, просто за да не ти виждат карти. Той каза, мене никой не ме знае, че ме гледат, че ме стримат. И 3 дена след това прави финална маса и ми каза, вика, аз ако ме правя финална маса, това е преди самата... Преди, да речем в четвъртък. И той прави на W Cup Storm финална маса в понеделник, ден 2. И вика, бате, аз вика, ако играя за $20,000 първо място, ще ме гледа 4000 души. И аз така нямах камера, говорихме си по Discord ли какво беше и такъв поспък. Човек, 4000 души не гледат Ефир 2 така в България. Какво си ми говориш?
пускам човек и ми падна чинето. И 20 човека ми пишат. Викат, ти покер стример ли беше или, нали, Да. виж вика как се прави. И аз такъв. Та след това с него направихме анализ на ръцете му от тази финална маса. И тогава гледаха 600 човека. И аз викаме бати. В смисъл, за какво играем? Част тия 600 човека станаха сравнително редовни при мене. Канала се разрасна, получи статус на партнер Савори. И беше много окей. В смисъл, изглеждаше, че от към Twitch в България аз повече не мога да, нали, докато Недялко направи нова финална маса, аз няма как да се случат, нали, нещата повече. Но след това Twitch казаха, че когато се използва една платформа от много хора и са намесени там различни инструменти, този канал трябва да бъде демотизиран, безпаричен. Безпаричен, хубавата българска дума. Хубавата дума, безпаричен, да. И да, по този повод, понеже имаш хора, които вече даваха абонаменти и на мен беше тъпо, защото знаех, че оттам нататък тия пари, колкото и да са малко, просто ще отидат Безос да стигне до Луната. Реших, че, нали, няма смисъл от това. Реших да направя нов канал. Той ми помогна по някакъв начин. Първо, нали, вече легит стримвах на английски, и второ, процеса по правенето на канала до някъде беше в кофти период за мене. Чисто финансово. Беше едно от тези връщания от Вегас, нали, с които се боря тук последните години, но чисто оформянето, чисто там правенето на интерфейс на графики, което ми е някакво хоби, примерно. Да, знаеш ги тези неща. Да. Ми донесе някакво такова успокоение и някакво желание за нещо ново. Чисто ментали ми помогна, колкото и тъпо да звучи. Ментал, така да го кажем, не апгрейд, ами ментал статуса на един човек се е много лично нещо и за някой може да изглежда смешно или пък безмислено, или пък такова маловажно, но какво работи за един, какво работи за друг е съвсем различно. И първите няколко дни ми беше някакво много тегаво. Викам, сега тук 6 години стримвах, нещо постигнах. Какво ли ще стане, ако, нали, какво ще стане, колко човека ще дойдат да гледат? Ще имам да благодаря на много хора, сигурно ще го направя по някое време, но хората, с които работех, отстрани ми помогнаха. И буквално на ден 3 имах същия брой гледания, отколко сравнение с преди това. Реално, ако аз пак трябва да съм честен и ако си давам сметка сега, нали, благодарение на твоя първи Twitch канал, се появиха и някакви хора да ме гледат и мен, защото реално първият ни епизод беше записан през Twitch платформата да ти. И после го поснахме в YouTube канала и поне това е ядрото от хора, които те гледаха, съответно те се сабскрайбнаха и за моя канал. Също бих казал, нали, той ще го потвърди за Алекс, нали, има доста хора, които са от твоя канал, са при него и те са му някакво ядро, поне в началото сега, нали, той си го е разраснал, но така че ти си първоизточника, като Граф Дракула. Граф Дракула бяха Астрала, нали, и Барона. Да, те го имаха тогава, нали, този на Grinders TV, но то беше малко по-различно, нали. То беше много добре направено. То беше много добре направено. То беше 2 пъти на седмица, но беше направено с студио, с всичко. Просто истината е, нали, аз и на тебе съм го казал, истината е, че от покер контент в България пари няма. Просто няма. Нали, така или иначе, дори, нали, и YouTube и Twitch платформите са много по-различни в България, защото броя на рекламите са малки. Примерно, ако ти си един западен вюър в какъвто и да е канал, дали било Twitch или YouTube, или Kik, или каквото и да е, ти ако пуснеш стрим в чужбина, ти вече много добре знаеш, минават 6 реклами, докато път, почне нещо. Отворят Twitch тук и като ми почнат, викам, той Евгений ги уби от реклами, тия пари къде отиват?
Направо А, имам минута и половина тук на Amazon Prime реклами. Гледам филми, гледам какво ще излиза, докато дойдат до тебе. Amazon Prime не плаща реклама на Twitch, защото те са пусто в празно Еми не прелива плаща, там. ама аз ги гледам тук рекламите. И ми гледай, в България няма такова нещо, така че чисто от тази гледна точка, чисто от нали, технически България няма нужда да дава пари. Аз и не искам. В смисъл, буквално ми е тегало, когато хората дават пари за това нещо. Не ми се ще. Единствената на мен Twitch, това за което го направих на времето и мисля, че съм го обяснявал, беше, че когато Бах започна да ме коучва 2017, искахме да видим какво се случва по време на дълги сесии. Защото MTT коучинга е много трудно да обхванеш всичко само с изолирани ръце. Пример да. Ако някой, нали, примерно имаш някакъв човек, с който искаш да анализираш ръце, било то на коучинг ниво, било то на приятел ниво, той ще каже, окей, аз тук имам маркнати ръце, тия според мене са криви, дай да ги разгледаме. Хубаво. Нали? Окей. Сигурно ще научим нещо. Но човека винаги пропуска нещата, които той смята, че са правилни, а те не са. И тогава идеята беше така, че нали, той искаше да гледа какво правя аз по време на сесии, дори как се държа ментали, нали, какви неща ме изнервят, какви неща ме радват, какви неща ме мотивират, какви неща ме демотивират, защото аз имах проблем тогава с прекъсване на сесии, просто защото днеска не е ден и така нататък. Всеки си го е мислил, ако не го е правил. И така се роди и идеята. Стримвах за 3 човека. Първият ден ми трепереха ръцете, буквално. Викам някакъв бати написа тук нещо в чата, сега ще се изложа. Трябва да му отговоря. Да. Смисъл, не показвам коя маса, нали. Говоря за една, показвам другия, такива неща. Но след няколко месеца този елемент до някъде не беше на първо място, поне не и за мене. Въпреки, че когато говоря за ръцете, много хора си говорят сами, докато играят покер. Много хора си говорят сами, просто защото когато изречеш мисловния си процес, по-ясно... Звучи логично и вече го осъзнаваш някакси. Да. По-ясно възприемаш. В смисъл, странно е, ама да. Така че звучи, че аз сам си приказвам на този Twitch и на този етап мога да устройва. В смисъл, това, че съм психопат, отдавна е ясно от много години. Ако комшиите те чуват, сигурно ще кажат, че си наркоман. Те май знаят. Или май знаят, че си наркоман, или пък не чуват. Да. На радост, част от комшиите са ми плъхове от мазата, нали, на долния етаж, ще не е проблем. Да. Сега да, кажи. Значи те прекъсвам, ще забравя точно тук в момента. Много имам една така мания в живота. Ти като ми кажеш, първо, нали, на български няма аудитория, на български първо контент не мога да изкарваш пари. Аз се опитвам къде на инат, къде да си облъскам главата сам, да те опитам да те опровъргая. И мисля си, че може да се прави. Нали, не говорим да трошиш пари, но на никой от нас не му е това основната идея, но аз ако гледаш нали, някакви помощи, примерно аз сега през Револют наистина имам момчета, които ме подкрепиха с малки суми, тези суми ще отидат по някакъв начин за подобряване на качеството на контента. Дали ще си купя нова камера, слушалки, микрофони и така нататък, това нещо ще направя. Имаме и някакъв друг план в момента, който от суеверие няма да го споделя, но се надявам, ако всичко е наред, след нова година нещата да тръгнат и в друга посока и дори да говорим и за спонсорство от някъде. Но има начин, по който хората оценяват твоя труд и защо да не са сабскрайбнат за Twitch канала ти, защото ти първо даваш безплатни коучинги. В смисъл, правиш giveaway. Този giveaway, уроците са ти открити и са ти в YouTube канала и в Twitch канала, което знаем нали, колко струва един час примерно за MTT треньор, който е над $50 на турнири. Не говорим всякакви хора има хора, които ще вземат даже много повече пари, отколкото трябва. Да, и реално тия хора, ако не го оценяват това нещо и не го осъзнават, че да, може да не гледат негови ръце, ама той ако играе $5, всяка информация му е добре дошла и му е безплатна, супер
EV, плюс EV. И от тази гледна точка, нали, отделно от това, че ти стримаш, си даваш и някаква допълнителна стойност, която е безплатна и най-малкото хората могат да сабскрайбнат или да те подкрепят там, дори с някаква минимална сума, която за нас е бонус, защото това един вид ти казват благодаря и знаеш, че правиш нещата, има смисъл. Нали? Това, че го правиш, някаква благодарност, някой ти го гледа и ти го оценява. Защото сега, естествено, аз ако направя 3 епизода и получа 50 дизлайк и никой не ми гледа, естествено, че ще спра да го правя, защото просто ще кажа, нали, аз не ставам, това не е моето и точка. Което го правят масово хора, нали, се отказват. Да. Аз мисля, че даже финансово канала прави повече пари, отколкото, нали, би трябвало да е. За такава аудитория, но, нали, идеята е, че като говорим за пари, предполагам, че на времето Grinders, като са инвестирали в студио, то беше там отделна стая, дали не беше апартамент под наем. Имаха винили отзаре, имаха 3 камери, имаха буквално режисьор, един човек, който стоеше и сменеше, нали, сцени и така нататък. Така че те най-вероятно са очаквали много повече финансова възвръщаемост. Но давам ти пример. То е малко като мим в моя канал, обаче един даже от модераторите ми, един германец каза, вика, има един пич, играе High Stakes, такъв готин е, що да не му, нали, предполагам, че хората, които не са в Twitch средите, не знаят какво е термина рейд. Буквално, когато спреш стрима, можеш да изпратиш всички твои вюри на някой друг, който в момента стримва. Дали да му помогнеш да си разшири канала, дали да се направиш, нали, на някакъв, за да те забележат хората, всякакви, нали, ползи има. И той вика, абе, що не го редниш този пич? Той е такова, играе High Stakes и е добър и такъв. И пускам аз. Играч се казва Даниел Петърсен. В момента този човек играе най-високо в Twitch. Авериджа му мисля, че е около 1600. В смисъл, той играе 25к на стрим, на 40 години и буквално на третата дума, нали, той ме пита, ти къв си, що си? Аз тук съм, нали, един на сериозна възраст и аз само му написах, не знам ти на каква възраст си, ама аз от тук нататък ще почна да ти казвам джуниор. И аз с него към него се обръщам с джуниор, той към мене се обръща с синьор, което е още по-фан. Нали, моите ми скъсаха газа от базик. Но след като той стримва 5 дена в седмицата или 6 дена в седмицата по време на серии, направи финална маса, на която спечели 600к на стрим. Гледаха го, да, знам, там примерно 2000 души, ама това е мега събитие, нали, някой да... По-малко от Недялко. Факт. Недялко, ставай покер стример. Имаме нужда от тебе, имаме нужда от тебе. Трябва да го върнем, трябва да го върна. Нали, това от време си пускам мега фан. Супер съм благодарен на него. Колкото и някакви хора да си мисля, че не е окей, супер е фан при него, така че Unkind One Baby. Да, реклама. Да, и той миналата седмица ми написа, че смята да се отказва от Twitch като идея за това, че дори с тая аудитория, дори с този контент, който дава, защото той не спира да говори за ръце, нали, той не вярва, че може да стане топ стример. При условие, че той дава супер много информация на... Когато седне той да играе, има 10 човека на масата, са едни и същи, примерно на там 5К турнир. Те са, който в момента не почиват, те са всички едни и същи. И това, че той се стримва, нали, играта е супер минусиви за него. Просто мога да му фанат ликове, които са важни, нали, пред тънки еджове горе на най-високото. Но дори той ми каза, че според него чисто по финансовата схема от Twitch много трудно може да докараш някакъв контент, който да прави независим от покера. Така че, да, супер много съм благодарен на всички, които продължават да ме подкрепят, но основната идея финансовата за мен е промотирането на това, че мога да науча някакви хора да играят. А иначе, най-важното за мен е, че на този етап,
най-вероятно трябваше и с това да започна, но на този етап това за мен е социален елемент. При условие, че примерно играя 250 часа на седмица и нали, там в учене, там е с приятели и с хора, но там примерно прекарвам още, да знам, там 10-20 часа. Нямам социален живот. Живота ти е покера. Да. И това ми прави удоволствие. Това, което примерно за себе си открих е нещо ново, което нали, не съм казал преди 3-4 години, когато започнахме с тебе някакви разговори, е, че нещата, които намирам дребни в покера, ми носят вече много по-голямо удоволствие, отколкото преди. Просто защото до някъде в моята глава се определям като някакъв успял човек. Каквото и да се случи. Добре. Аз мисля, че с кочето за покер царете го бях попитал същия въпрос. Идва един момент, то дали е с възрастта, не знам, или дали с опита идва този момент, в който ти почваш, нали, както даваш коучинг, да се радваш повече на това, че ти си успял да помогнеш на някой да стъпи на някакви крака и да започне да се изправя. Това ли ти носи по-голямо удоволствие или прямо да шипнеш някой турнир? То при мен е малко различно. Като цяло аз като стигна някаква дип фаза, за мене съм си свършил работа и печалбата първото място не е най-важното за мен. Най-важното е да чисто емоционално, нали, че се спечели от турнира, нали, някакво удовлетворение, изключвам сумата, без значение дали е 2000, 20 000 или 200 000, то винаги като спечелиш турнир е яко. Ти си виждал какво случва като спечелят турнир? Български стрим от всякъде. Шегата на страна, ама отварям една бъклица и тряскам 5 галтока и ако е в 2 на обяд, после става тегъл много требети. Интересен въпрос, честно казвам, си мисля, че ако в дългосрочен план някой успее, нали, ако примерно сме работили там 10, 20, 30 часа и така нататък, плюс поддържаме контакт през това време. Ако някой успее, да, това нещо ми носи удоволствие. Има някои такива човека. Има някои човека, които са минали през мене и след това са продължили сами, нали, не работят с мен постоянно, което по принцип би трябвало да е тяхната цел. Когато не си на стейк и когато не си в някакво такова общество, в някаква група, това трябва да ти е целта, ти сам да извлечеш достатъчно информация, за да може 99% от нещата да не ти трябва чуждо мнение, да можеш сам да ги определяш. До някъде това е все по-лесно, но кой успя, кой не, вече е, нали, въпрос на лична преценка. Турнир, турнир на един, честно казвам, най-много се радвам, когато примерно за един ден направя 3 или 4 финални маси и усеща, че съм играл добре. Печелил съм някакви турнири. Между другото си един от малкото хора, които аз лично познавам, който може да спечели турнир и да е нещастен, ако е играл зле. В смисъл, той съм го виждал, мисля, че и на Twitch стримати. Печелиш някакъв турнир или си топ 2, примерно, ама си някакъв, ама аз тук това го съкнах, ама аз тук, нали, едва ли не ще им пишеш писма да им се извиняваш. Ама те ви като съкват, някой казва ли ти, sorry, man. Значи тия пари да ти ми простиш. В принцип, с емотите в GD наистина пускам сори, като съкна някоя на мене ми махат с ръка за довиждане. До някъде справ, ама да. Пусто комунистическо възпитание. Китайско се покланяш и благодаря. Да. Да, но покера е нечестна игра, така че то в дългосрочен план, нали, нещата се изравняват, но по някой път трябва просто да си хепи, че се усмихнал късмета, защото това си е част от играта. Не може да се вкарваш, нали, това ми беше на мен един от най-големите минуси, като започвах спинките. Аз ако се вкарах в спот, който съм минус, тежка драма. В смисъл, ама тежка драма, аз се чувствах бълък. И гледах се да се вкарвам напред, си бях много доволен, това ми беше целта в играта. Нали. Фишарско мислене такова, но нещата не са... Да, затова на всеки в главата е различно. Аз лично имах друг проблем, нали, чисто като пример ще го дам. Знаеш, че там, и предполагам, че особено в спинките всичко е stats-based.
нали, ползвате статистики нон-стоп. Аз лично тилтвах най-много и издивявах и спирах сесии, когато примерно са минали 4 часа, отворя си ходен менеджера и видя, че съм заслужавал да загубя чипове за сесията. Тогава беше най-големият проблем. Постепенно, виждам го пред други хора, между другото. Все още продължават да го правят някакви хора. Аз не печеля, не заслужавам да печеля, а то примерно нали, дори във всеки формат на покера, ако имаш примерно 5 сесии на месец такива, нищо страшно. Затова спрях да го гледам и спрях и да кътвам сесии. В момента, нали, това е нещо с друго, с което аз лично се гордя, в момента средната дължина на сесия на мене ми е около, да знам, 11 часа, нещо такова. Това не е малко. Ами да, и имам желание все по-рано и по-рано да сядам. Сега причината е една, wink-wink, сутрин играем с азиатците, които като цяло е, нали, една друга вселена. Те просто са по-нови в покера, въпреки че, нали, от тях има добри, но филда е по-софт, няма европейски регове, няма бразилски регове, защото е тъмно там и така нататък. Но от друга страна гледам да не пропускам нали, вечерните турнири. Целта ми е като седна да играя на 12 часа. Добре, как издържаш? В смисъл, аз това въпрос сега веднага ще го задам, защото ако някой си мисли, че нали, ние играем едно да играеш някоя игричка 12 часа. Отговарям. Ами то по това принцип, добре, не пия кафе тройно плюс монстър и вече после сутринта хлопа сърцето и това е. Ще видим то. Не, сериозно, ако нали, това е тъшак, ама сериозно, ако трябва да си говорим, точно това нещо, че нали, успявам да поддържам някакво прилично ниво. Имам модератор, всичките ще ги спомена накрая, защото съм им супер благодарен. Имам модератор от Германия, който като влезе на стрима ме пита, днеска вика, бе игра ли играеш? Което на практика е целта на занятието. Предпочитам да играя игра 12 часа и нали, с бейс от знания, които имам да успея да поддържам преимущество над опонентите, с които играя, отколкото да съм в пик форма 2 часа и след това нали, да не ми се играе и така нататък. Кога реших, че мога да го правя това нещо редовно, мисля, че беше някъде около година назад, когато имаше някакви серии, седнах в 12, в един, спечелих един турнир, който беше почнал на Late Registration към 5 часа и след това спечелих последния турнир от сесията, който започнал от 2,5 хипер. И тогава си казах, окей, нали, ако съм във форма, това е постижимо. И всички ме питат как го постигам, просто почнах покера да ми харесва повече. На следващия ден как е положението? Ставам в 12 някъде за тренировка. Ама имаш ли желание за игра? Да, неделя, понеделник. Това нещо, примерно човек да се направи график, също е много важно. В моето съзнание има 4 дни в седмицата, които нали, трябва нещо да стане сериозно, за да ги пропусна. И ако пропусна един от тях, почвам нали, дни по-рано да си мисля как мога да завъртя нещата, че един от почивните дни да го завъртя да не е. Това нещо според мен е доста важно човек да го има в съзнанието си. Първият човек, който чух, че го прави това, нали, го каза черно-бело, Симеон Спасов Сайки. Той буквално разказа, че има план за месеца напред, за месец напред, като примерно си отбелязва дати като кино, театър, сватба, погребение и така нататък. И оттам нататък разпределение. Мисля, че в България, не знам дали има втори като него, но и от други хора, дори Димитър Данчев спомена, че той е просто от към работна етика, нали? Той е на светлини години пред мене, да. Да, не бих казал, че е професионалист. Следващото ниво след професионалиста е може би още едно отгоре там. Визионер. За него най-много се радвам, че покера му даде, защото има хора, които дори да вкарват този труд, не им дава нали, такива неща. 2 златни гривни. 2 гривни има. Да. И са малко, най-вероятно. Това е... за него винаги ще са малко.
Гледах подкаста с Адриан Матеус и той така започна, понеже в момента той е играч на годината. В Испания е безапелационен номер 1, никой няма да го бутне. Не е ли... Аз не знам за това. В Испания Адриан Матеус е първи, има един Серхио, който е втори, ама с голяма разлика са от печалби. Нали? Хуан Пардо, Малака стайл не е ли там и той? В смисъл, там ще е много сериозно следващите години. Първия и втория са с големи разлики. Възможно, но аз не мисля, че това Адриан Матеус ще спре, той още на 30 години, на 31. Да, той и другия малък, между другото. И той там започна така, нали, смисъл аз се скъсвам от учене, играя супер много и вика, идва някой, дето и направил 50 турнира и вика, аз съм по-добър. Викам, чакай малко, как ще стане тази работа? Вика, не си по-добър. Чакай сега, човека си е прав. На Адриан Матеус колко карти му раздава? Колкото и на другия. И какво говорим тогава? Изи. Но да, има някои хора просто, нали, ментално са на друго ниво. Не мога да се сравняваме. В смисъл, ако ти започваш покер да играеш турнири, искаш да се сравняваш с, нали, Адриан Матеус или с Димитър Данчев не може, те са вече на друго ниво. Не мисля, че е така. Не, аз лично не мисля, че е така. Сори, ще те прекъсвам. Това, че не можеш да го направиш в начало, да. Но това, че можеш да го направиш след известно време, също е верно. Няма невъзможни неща. Аз не бих препоръчал на никой да започва да играе покер, ако го смята, че е песен. Не, че не бих препоръчал на никой да го играе, напротив. Аз реално даже печеля някакви уж приходи от това нещо, защото има логика хора, които сега започват да търсят тренировки, коучинги и така нататък и няма да каже, окей, аз тук ще науча, ама вие не дейте играете, защото всичко е провал, няма как да стане това. Но няма как да, примерно, да не е невъзможно и ще има хора, които ще успеят. Има няколко момчета, които никой в България не знае, които мисля, че, нали, бордерлайн има шанс да станат кръшери. Ето. Примери не е малко. То си има кръшери в България, които дори 98% от хората не ги знаят. Нали? Включително и аз, както правя подкасти, дори не подозирам какви хора има. Да, бе, да. Те просто не обичат тая показност и слава, защото те си тръгнали в друга насока. Той иска да си е покер професионалист, да си разви в неговата си сфера, нива, да стигне най-високо и така. Стримърите са overrated тапанари, аз само той ще кажа. Буквално е така. Аз затова се радвам, че не съм стримър, аз съм контент креатор. Мамка му, аз стримър се писах, да. Това наистина е сериозно. Имах, много съжалявам, че на времето направих един подкаст с Оги и там това нещо го обсъждахме. Хората, които стримват, са мега overrated. Нали, казвам го аз, защото аз също стримвам, най-вероятно. Сигурно и аз съм overrated, но особено, нали, на най-високо ниво, там, покер прота на разни зали, повечето са масивно overrated, защото те даже не им се налага да печелят толкова много покер на база на спонсоршип. Да, те имат други качества. Нали, правят някакъв контент и така нататък, което също не е лесно, понеже, нали, не е лесно да забавляваш примерно 1000-2000 човека и да си интересен на всички постоянно. Плаща им се за това, но като покер играчи масивно overrated. Тук има един испанец, който живее в Япония в момента, Zero с покер. Той се пише в PokerStars Sin Karma. Наистина играе high stakes. Играе. Но беше спечелил един турнир за 70 или 80к и беше казал, че това му е най-голямата печалба. Което, нали, е малко странно за човек, който играе от най-високите турнири. И като се позагледаш, той продава курсове. Тук е много модерно, онлайн курсове, има той има сигурно над 15 такива сайта, които продават курсове за всякакви формати. Отделно има много, много добър контент, създава в YouTube, той снима дори за покера, с турнирите, където ходят, отразява, има екип дори от хора. Тоест той в един момент това нещо го е монетизирал и мога да кажа, че сигурно е изкарал повече пари от това, отколкото от покер. Най-добрият пример за това е BNCB. Въпреки, че е много добър играч.
BNCB, според мен е вече, в смисъл покера отдавна не му е най-голямото перо. Той направи и спорт с отбор в България. Той затова, доколкото знам, се е преместил и в България. И те са смесени, нали, приятелката му е българка, плюс мисля, че и това ще е фън да го спомена. И най-добрият покер игра да си в света се жениш за българка и си имаш приятелка българка и пристигаш в България. Няма как. Според мен не е дошъл заради нея, а заради баницата. Бозичките и баницата. Сутрин става рано. Да, фъна на страна във Варна в момента има два от най-големите немски стримъри живеят във Варна. И нали, винаги в подкастите зачекваш темата каква е перспективата на България от гледна точка на покера. Аз като един такъв книжен интернет плъх си мисля, че това е по-вероятното да се случи, ако нали, законовата база остане такава и нали, стандарта на живот остане подобен, е по-вероятно да се случи такива хора да дойдат в България и те да донесат някакви пари, чисто нали, да харчат наеми и така нататък, отколкото голяма зала да се върне в България и примерно да спонсорира някакъв турнир. За съжаление, просто мисля, че нали, няма как да бием Кипър. Аз пък си мисля, че много зависи от хората, които първо управляват казината, като менеджмент и така нататък, а второ нали, от правителството, нали, като някаква концепция. Да. Сега ще кажа тук как унищожиха турнирния покер в третия по големина град в Испания. Няма турнир по покер. Това не ми вярваш. Аз не вярвам ти, защото в България във Варна беше така дълго време. Има казино, играят кеш игри, но и новия менеджмент, който се смени преди 3 години, обърна казиното на ентертеймент от тип канят гала вечери, вътре там някакви вечери, не знам с какви артисти, певци, играеш кеш, залагаш на кучета и на котки и няма турнирен покер. Нормално аз искам, а на 300 км се прави и пети. Нали, всяка година има огромни фестивали в Барселона. Нормално е това и ще го кажеш защо. Просто, нали, между другото, може да не е лоша идея да пробваш да поканиш някой, който работи нали, в другата част на нещата, както канил съм ги, не искат. поне варненските. Ако гледат да се засрамят, да са студент. Не, няма да стане да се срамят, но нали, шегата на страна, казината печелят много повече от кешрейк, отколкото турнир. Вземат са маси, най-често турнирите са малки и нали, в повечето казина турнирите се правят, за да може някой да остане, да играе кеш до сутринта. Факт. Но проблема на България е, че поради това, че сме много малко като жители, няма много логика голяма... Говорим за такъв турнир. Аз лично си мисля, че в момента покера в България на живо е много повече, отколкото очаквах, че ще бъде някога. В смисъл, това, че го има, това каквото Симо прави и в момента, и другите неща, това според мен е... испанската верига Vamos Poker Tour, където също има българин замесен в организацията. Огромен турнир направиха в София. В смисъл, наистина беше голям като брой хора. Винаги, сега аз съм изкривен, защото като играх в Щатите, приятели ходеха там и сега едното момче не беше ходило на живо да играе. Викам, човек, отиди рано, ще има много хора. Турнира е по-ефтин, събота ще има много хора, защото аз съм такъв белязан, като тя в Щатите да има някакви опашки. И той вика, не, и този път е имало. В смисъл, наистина, там някакъв огромен брой хора, като за България. Така че българския лайв покер върви много по-добре, отколкото аз очаквах. Сега, дали върви на световно ниво, няма значение според мен, защото това е покупателната способност на българина. Не може, примерно, да правиш 2К турнири всяка седмица и нали, евро и да чакаш, че има по 500 човека. Няма как да стане това нещо. Нали, реално Прага там, не Прага, ами Розвадов, събират от цяла Европа по средата хора и пак повечето им турнири са нали, нискобюджетни. Също беше и в Щатите. Опашките бяха на 300-500
максимум до $1000 турнири във всяко казино. Качиш ли нивата, нямаш проблеми, нали смисъл. Макар че се впечатлих тая година, 25к омаха, мисля, че имаше 500 човека. Дай да се върнем сега Сериозно. да Evaluate Poker, защото не е важна тая тема и днес съм те поканил за това, да говорим основно за тебе и за твоя проект. Какво можеш да помогнеш на хората, които те потърсят? Ами, по принцип всеки трябва да си реши за себе си. Това, което мога да помогна е, че не съм отказал да отговоря на нито един въпрос. Сега аз тук ще се направя на по-чичо, отколкото съм и ще се опитам да дам малко акъл на хората. Не се притеснявайте да си споделяте ръцете. Не се притеснявайте да питате. Няма да се изложите за нищо. Мисъл, много повече ще платите, ако си спестите някакъв въпрос, който в бъдеще може да ви е чисто полезен от към покера. Това, което правя нещо като нов проект е в Discord, който поддържам новия. Не в Poker Academy, т.е. вече в Играч.bg, както го наричаш. Играч.bg, Discord с ново име. Ако имате предложения за имена, давайте, защото съм лишен от идеи. Да, Играч.bg е, нали, омаж. Малко. Играч, Да, не знам. Но това, което се опитвам да направя, един нов проект, наричам го Three Hands Challenge. Реално, това са 3 ръце, които на мене са ми направили лошо впечатление, докато съм играл. Маркирал съм ги и това, което се опитвам да направя, е да ги представя в Discord по начин, по който хората интерактивно могат да дадат своето мнение, аз как трябва да играя на всяка от стъпките от улицата. Тоест, давам информация за префлоп ситуацията и давам опции Race, Call, Fold, All-in, примерно. След това виждаме флоп, на този флоп какво предпочитате да изберете и се получава нещо като анкета. Всеки може да провери как са играли другите, къде има повече мнение за против даден мув, но най-важното е, че един път на седмица или на 2 седмици, в зависимост от това колко време ми е останало, анализирам тези ръце на стрим. Там също може да се води дискусия, всеки е добре дошъл да си каже мнението и така нататък, където реално по някакъв начин се опитам да докажа кое е най-доброто отиграване за дадената ръка. Като, аз също успявам да видя какъв тип играчи като бекграунд професионалисти или не, агресивни или не, защото някои от хората, които участват в тази анкета, ги познавам. Те какви мнения дават, аз ли съм в грешка? Повечето пъти са. Спойлер алърт, моите маркирани ръце, по мое мнение, всички са сгрешени. Аз не гледам да пусна някаква ръка и да покажа убий ги. Гледайте мене, но идеята е от това, което виждам на база на този проект, а и въобще като цяло, ти сега ще го видиш в Дискорда, ева на това момче, което се опитва да сподели нещо, но има една пасивност в българското покер общество, която мене лично ми е меко казано чудно. Сега, има хора, които не искат да се излагат, има хора, които примерно не искат да си казват мнението, защото до някъде... Не, по-скоро обратното. Има добри играчи, които вече не намират смисъл да си изразяват мнението по такива места, затова всички форуми умряха. И играчи, и джинкс и така нататък. Те просто не намират смисъл да спорят с други, които са под нивото им. Но аз лично си мисля, че истината е някъде по средата, но общо взето има сериозна пасивност. Ама аз не мисля, че има място за спор, в смисъл, то всеки си има различно мнение, различно виждане за играта. И ако аз съм на играя примерно $10 спинки и после на някаква ръка и играч, който играе $250 спинки, а някакъв кръшер ми каже, че тук трябва да помисля върху друго отигране, с него е абсолютно някаква тъпотия. По-скоро мога да се замисля какво иска да ми каже и ако не го разбирам, да се опитам да го разбера.
но да споря с ами, хора, които са доказано по-добри, нали, са достигнали някакви нива, ми се струва, ми е казано тъпо. Окей, по принцип мисля, че си прав, обаче това е, нали, въпрос на гледна точка и зависи от това хората как приемат нещата, чисто ментали. Дали ги приемат като обида, дали се набират за това. Форумни драми насякъде, нали, в смисъл, що има БГ мама, защото сигурно ще има драмата. Да, в интернет винаги има разбирачи и така нататък, и писачи, но ти сега, нали, имаш отделен Discord сервер, където реално открадна активните хора от по-големия Discord сервер и си ги взе там, за което, нали, ще се разсърдим и червена точка, но реално се опитвам Мерси да за вкарам... червена, не е черна, хоп. В Дискорда се опитвам да вкарвам абсолютно безплатни информации. Дори и сега ще вкарвам, първо вземете тета за спинки, за кеш, ако имат софтуери, нали, примерно статистики мога да дам. Тоест аз ще им давам абсолютно този сервер е безплатен. Хората могат да влизат, в него все още не са всички топ играчи, но някой ден може и да бъдат. Но те ще бъдат, ако има някаква активност, защото хората искат да влезнат вътре и си говорят за покера, не да си говорим, нали, за политика или за глупости, макар че и такива канали може да направим. И това няма лошо. Няма, да. Има примерно за аз инвестиции. Аз ще кажа, че най-активният ми канал в Дискорда в момента е за постване на храна. Да, гледам ви там. Което, нали, до някъде обяснява нещата. Но лично искам да благодаря на Иван Жечев Зидикс. Той ти беше гост предния път. Да. Той там е активен и дава мнения, които са супер адекватни, защото, не знам, Иван е отново от underrated. Хората предполагам, без да е бил по подкаст и без да стримва, никой не е осъзнал на какво ниво играе той, защото той няма кой знае колко лайф успехи, а пък в България като не стримваш и като нямаш лайф успехи, значи си тапанар. Аз му казах, бяхме на едно кафе във Варна и стояха 4-5 човека и се чуиха как да го вербуват, да им даде информация от стейбъл им. Да. Но да, има и такива хора, на никой не съм отказал информация, но виждам, че хората ни я търсят. Каква е причината? Лично аз не знам. Всеки трябва да направи за себе си изводи дали има лойка или не. Но да, това най-вероятно ще е, нали, съдбата на твой Дискорд, обаче адмирам това как напъваш здраво и все пак намери човек, който нали, да почне да поства нещо и да се завърта около него разговор. Може и да е интересен гост като за подкаст. Да, реално аз на всеки, който има някакъв интерес в този Дискорд и е активен, бих му дал и права, нали, и на администратор и така нататък, просто да има някаква активност, да хората да се посъбудят и да се случват някакви неща, да се развива българската покер общност и да си помагаме, защото на времето на мен са ми помагали в разни форуми, на теб предполагам се запознал с някакви хора и се случват така нещата. Смисъл... Със сигурност, да. Със сигурност. Да, така че ако трябва да обобщя само още отдел, исках да те коригирам, ти каза, че покер уроците, нали, в България като цяло са скъпи и не са ефтини. Окей, нека да го кажем, че не са ефтини. Обаче пък, ако се замислиш, ние сме в момента наистина доста добре стоим на световната сцена на покер сцената. И момчетата, които дават уроци, реално не ги дават просто защото да лъжат хората. Те имат знания, имат умения и са ги доказали, имат големи печалби и те не са случайни. Нали, то не е един турнир и край. Така че нещата според мен са точно така, както трябва да са. Нали, който иска някаква сума за труда си, най-вероятно си е заслужил. Той има две страни на монетата, според мен. Стандарта на живот в България и това, нали, примерно, че покер валутата е неконвертируема, така да го кажем. Тоест, понеже няма значение откъде играеш, печелиш същи пари, които може да спечели някой в щатите и така нататък. Но просто доходността на човек, който ходи на работа в България, най-вероятно няма да е достатъчна, за да може да си позволява редовно, говорим за средно ниво, да може да си позволява редовно, нали, примерно един път седмицата да отделя
50, 100, 200 лева за коучинг. Това имах предвид. Иначе, най-вероятно, цената overall спрямо световните, мога да кажа, че е сравнително ниска. Но да, даже доколкото спомням, Алекс Димитров имаше намаление за българи, което ева. Да. Той беше така, писал, че понеже му е народния език и му е по-лесно, нали, да си води коучинги, затова беше по-добра цена. Което е евала, да. Евала, да. Има поне едно 10 човека, които могат да свършат работа на всеки играч, който играе до average сигурно 100. Има от тях примерно 5-6 могат да са value, които на играчи, които играят average 15 сигурно. Сега не знам колко струва един урок по математика, защото не знам, но горе-долу май там някъде. 30 на лева сигурно вече ще удари от цена за час. Мисля, че ще е и повече, примерно като дойде май месец, нали, като стане вече тегаво преди изпита. Да, ама реално ти ако се замислиш един час по математика, не мога да научиш неща, които ще променят живота, а пък с 5 часа, да речем турнир, покер, уроци, мога да спреш да губиш пари, което пак не е малко. Да, но идеята е, че за мен, аз кога беше скоро говорих с някой, за мен покера е най-ефтиния бизнес. Да, говорих с едно момче, което иска да почне да играе професионално и му казах, за мен покера е най-ефтиния бизнес в България, който можеш да започнеш. Нали, евентуално, може би програмирането е друго нещо подобно, където трябва да инвестираш само време. Позамря сега програмирането. Не е модерно. В момента модерно е дигиталния маркетинг. AI идва за всички. Да е жив батарни, нали, да не отърве, ама от Kaufland не знам какво ще вземе там. Добре, ти в момента само уроци 1 на 1 ли се занимаваш с Evolet Poker или имаш и някакви други програми, да речем? Не, нямам други, освен нали, тези уроци, които давам на стрим. Те са общи, те са за всички. Така или иначе, 1 на 1 нали, може да се свърши повече работа. Честно казвам, то няма примерно едни 4 човека да кажат окей. Ние сме 4 човека, искаме примерно да направим една тренировка с тебе. Не ми се е случвало някой да го поиска, което, пак казвам, говори за това, че окей, той покера до някъде индивидуален спорт, занаят и така нататък, но говори, че поне в българското общество няма кой знае какво обединение, според мен, на този етап. Може би има хора, които вече са си формирали техни си. Имаш предвид за по-нови играчи, за по-начинаещи? Да. Okay. Нали, не съм чувал някакви примерно нови хора да кажат, окей, ние сме 5-6 човека, до сега никой не назнае, искаме коучинг за 5-6 човека, не се е случило. Следващия giveaway, който ще направя, ще е на 2000 фолуъра, правя на майлстоуни giveaway на 1000, на 2000. Все още има момчета, които имат да си вземат старите часове, така че за следващите доста седмици поред, сряда или четвърта, когато ги правят тези тренировки, нали, така да кажем, има какво да се прави. Канала в YouTube ще го обновявам всяка седмица, така че който иска, там също може да гледа. Коментарите там са само твои. Само това ще кажа. Нали, казвали са ми, че има логика от това, което хората гледат, но отново нали, няма дискусия. Тая ръка, ти тук хубаво обясняваш, ама това пропускаш, това пропускаш. Дори и мене да ме научат на нещо. Нали, забравих да кажа, че това също е много важно за мен. Въпреки, че говоря пред хора и давам контент за други хора, основната причина за това аз да стримвам е, че когато стримвам за мен е поне, колкото и да е странно, съм по-добър играч и повече разсъждавам за нещата, така че апгрейдвам и себе си по този начин. Да, ами може би, сега не знам, аз ще кажа моя гледна точка, защо може би хората се срамуват или не пишат.
специално в твоя, че понеже ти си доста по-честен и по-прям. И може би подходът ти да им допада, не знам. А обаче пък Ами, реално, ако трябва да съм честен, ти беше той не първия, защото ти беше единственият човек, който аз, когато започвах с покера, имах си работа и ти им беше ми казал буквално, че си губя времето с работа. И трябва да почвам да натискам, докато бяха така едни по-приятни години за игра на покер. И аз реално изпуснах така 1-2 години, в които можеше да направя доста по-солидни банки, и нива да вдигам по-рано и така нататък, но човек се учи от грешките си, но пък това е хубавото при теб, че ти казваш истината. И със сигурност. Смисъл, когато, примерно, някой дойде и вземе коучинг, реално аз съм абсолютно длъжен да изкажа мнение на това на какво ниво е. Защото мисля, че от порядъка на 50 на 50, може би примерно на третия, на петия час казвам, ако се съмнявам, може някой път и по-рано. На третия или на петия час казвам. Така както си формирал нещата, така както имаш знания в момента, нивото, което примерно няма да имаш проблеми, еди кое си. Или пък дори и на $5 ти ще имаш проблеми и ако разчиташ, че това нещо ще храни, ще направиш голяма грешка. Това нещо го казвам възможно най-рано. Нали, естествено показвам пътя, по който това нещо може да промени, но коучинга е, да речем, 3% от това, което може човек да помогне, другото трябва да си го направи самия така да кажем, играч, който иска да се развива. Но това е една от най-важните ми задачи. Говорил съм още някои момчета от моя отбор дават коучинги и реално то даже ме съм се подиграли. Вика, ти си пълен идиот, вика, ти си гониш хората. Ще им кажеш, че не става да играем, ще им кажа. да. Боя не е да разгражда, той изгражда. Между другото, това ако си мислят хората, че им прави някаква... нали, може да имат някой треньор или някой човек, който им сваля звезди, няма проблем, давай, ще станат нещата. Аз имах коучинг, сега ще ти кажа точно с едно момче, който играе най-високите нива спинки. Нали, в програмата ми имам право на едно коучинг с него и на първия коучинг той ми видя, направихме League Finder, той ми видя статистиките, каза ми кои неща за следващата сесия иска да подобря. И отивам аз на следващата втора сесия и имаше неща, които не бях подобрил. И той ми каза, ами то няма смисъл да правим повече коучинг с тебе. И аз такъв стоя сега и се чудя какво значи това, нали? Прекратяваме коучинга ли, гоним ли, не знам. Буквално ми каза човека така, аз ще имам всяко едно време за тебе, по всяко време и ще работим още дълго време, ако ти правиш нещата, които ти казвам и се стараеш да ги... И не се стараеш, ти ги правиш, нали? Защото има хора, които опитвам се, ама то сега е трудно, ама то сега не става, пък той играе $200 спинки и на час прави едни пари, които аз му губя и времето на него и реално си губя и своето, защото нали, аз на кой се оправдавам пред себе си. На него няма какво да му се оправдавам, защото то му е ясно, като ми види статистиките, какви ги върши. Спинките са много по-справедливо от тази гледна точка. Да, спинките и кеша много по-бързо може да разбереш къде се намираш. За 1000 игри точно. Вече може да разбереш ти в коя посока вървиш и къде имаш ликове и да се коригираш. И на следващите 1000 игри, ако нямаш подобрение, това значи, че ти не си се постарал ама грам. Да. И той като види, че на една позиция не съм се постарал и почва да казва, то няма смисъл, така че това ми го каза на втория час. И сега имам трети час с него и не знам там какво да очаквам. Така че... Искам да го напиша какво е станало, някой искам да знам да. Така че, и нали, хора, искам да му стисна ръката на този човек. Хора, бъдете откровени със себе си и като взимате коучинг, изисквайте да ви казват истината и да знаете за и вие си направите реална представа къде се намирате. Може, не от всеки става, не от всеки веднага стават нещата. Никой не е започнал. Не е задължително човек да играе лошо и да не печели, но нали, реално покер трейдинг и този тип вариативни бизнеси са основната цел е човек да се даде максимум шанс от това, от което зависи от него. И оттам нататък, да. Мисля, че да се обвинява вариацията на днешно време е проблем. Аз лично от тази гледна точка се опитвам, нали, затова играя и дълги сесии, за да мога да кажа на края на годината, окей, нали, каквото съм постигнал,
той наистина изглежда като дългосрочен план, защото старая се да правя повече турнири от повечето хора, за да мога да компенсирам цялата тая работа и думата вариация въобще да не я спомена. Да. Колко турнира на месец според теб е окей? Индивидуално зависи от човек колко маси може да поддържа. Това нещо също трябва да се провери. За един начинаещ играч, средно напреднал или по-такъв в началото. Защото някои хора се изсилват да пускат още... Аз също съм го правил, нали, което е грешка. В началото пускаш 9 маси, то ти не си знаеш рейнджовете. Аз пусках 20 маси и нищо не разбирах и даже си мислех на времето, че супер, нали, стандартно да си сталтваш. Това говоря при там 10 години. Супер стандартно е да си сталтваш. Просто като си пуснал турнира, той може би ще ти върже по някое време. Има един проблем, който е чисто технически. Всяка зала онлайн съкрати времето за реакция. В смисъл, ако някой е можел да поддържа 20 маси на времето, вече не може. Играта е много по-трудна. От преди 20 години, 10 години, така че не става. Аз лично, за мен sweet spot е примерно 8 маси, но се стремя да пускам 10 и играя там 10-11. Хората около мене също казват, че поддържат между 10 и 12 хора, които са по-добри от мене. Така че това трябва да е някъде целта, да играем BC, игра с много сериозна, нали, базова подготовка и доста добър автопилот, и когато стигнем до крайна фаза, един от основните ми съвети е, нали, ако стигнем пред финал на някъде, какъвто и да е турнира, просто да не поддържаме 12 маси отстрани, защото и вито в една маса в крайна фаза е много по-чисто математически, така да го кажем. Ако един човек, примерно, бие турнирите с 20% възвръщаемост и той реши да пусне една нова маса отстрани с $10 вход, това ще му донесе $2. А примерно той е на предфинална маса, където първото място примерно ще е 1000-2000 и така нататък. Няма никаква логика да си махаме малък едж в нещо, което е по-важно за момента, отколкото, нали, окей, аз да поддържам едикви си маси. Не е също в Spin and Go, със сигурност. Там, понеже всичко е GPV, нали, просто си правиш sweet spot-а, предполагам за тебе, който е, т.е. максимално ефективно колко играеш там 3, 4, 5 маси. Добре е някой да го види друг, нали, добре е някой друг да го види, за да ти каже, окей, тук механиката ти е лоша, това не погледна, това пропусна, тая бележка не написа и така нататък, за да ти кажат къде ти е границата за маси. Аз лично целта ми е да изиграя 7000 уникални турнира за една година. Изиграх. Да, какво едва това? Около 600-700 на месец, не знам, не съм ги смятал, че не е малко. Да, но изиграх едни 50 уникални турнира в Вегас и там вече, нали, реално заради тези 50 уникални турнира в Вегас няма да мога най-вероятно да си постигна целта, или поне ще съм много по-близо, отколкото ми се искал. Там замина доста време. А ти броиш и лайф евентите? Не, то не ги броиш, защото нали, аз 50, ако имам лоша неделя, мога да изиграя 80 турнира като реентър в нон-стоп. Да, но ти основно си онлайн играч, си играеш предимно онлайн евент. Ако има турнир не знам, на този етап съм решил онлайн да се съсредоточа, но Вегас по принцип винаги ми е цел, просто защото колко госта имаше, абсолютно всички го споменаха, че покер е на друга планета. Хората са много, много фан. В смисъл, гледах на Олимпик подкаста и той каза, че иска покера да има душа. Душата е там на $400 турнири и на $500, което, нали, за тях са някакви смешни пари. Просто хората са супер приветливи. Единствените проблеми с криви хора бяха от неамериканци. Даже не мисля, че бяха и примерно, да кажем, източноевропейци и така нататък. Бяха евреи. Всъщност, като се замисля. Голяма изненада.
Ами, Да, бяха евреи. да не казвам нещо, да не ми баннат акаунта. Не. В смисъл, те просто също са Като хора, видиш които... мъж и жена с една кока-кола и 2 сламки, знаеш откъде са. Смисъл... Не, обратното. Да. Според мен е точно обратното. Те просто имат достатъчно пари да се забавляват, но начинът им на забавление е, нали, да играят на кръв и да гледат на криво. Което не го разбирам, но всички, които са играли с евреи в България, го знаят. Младите и момчета въобще не са така. Но, нали, old school, в кавички, лайф реговете, които са на почивката на рулетката, повечето са такива. Нали, за добро или лошо, дали смятаме американците за овце или не, те са супер приветливи хора. Мартин ти го каза това нещо. Мартин Алкайде. Нали, че не може да повярва колко досадно нали, такива, как да кажа, супер бързо скъсява дистанцията и, нали, някой път даже може да ти пречи на играта, обаче чара на покера за мен е там. Нали, смисъл, това е за мен е, как да кажа. И наистина изпитвам удоволствие. Играл съм с някакви баби там на по 70-80 години и то хората се радват. Сега, ако още някой ми каже, че трябва в Вегас да отида, ипотекирам тук апартамента и заминавам другото. Аз ти го казах. Няма какво да стане. Аз ти го казах при 5 години, Да, като ходих за първи път, но, нали, всеки, който играе турнири, трябва да отиде. Последния, който такъв беше шокиран, въпреки че играе всяка седмица в България, от това за какво става дума там, беше Боби Йосифов. Не знам дали го познаваш, Боби Йосифов. Не го познавам, лично естествено го знам. Боби Йосифов, където има 2 карти да се обърнат, винаги съм го виждал. Нали, може би и 4, ама аз на 2 съм го виждал. Боби беше супер впечатлен от това, нали, как ти отнема 10 минути да отидеш до тоалетната, защото има 400 човека опашка, нали, на някакъв турнир. И как, примерно, имаше много смешни неща, от които не знам дали съм ти казал. Разположението на казината в Вегас, те са 2 хотела свързани един с друг. Париж и Хоршо. В 2-те им конферентни части, конферентни зали огромни, там се провеждат турнирите. По принцип имат общ часовник. Върви една система в 2-те зали. Би трябвало да е така. Но, понеже започваме от 700 маси всяка сутрин един турнир, или там 700 маси на едно място, с опашка някой път, събота и неделя. Когато отпаднат хора, в края на деня остават примерно 15-20% от хората, някой път по-малко влиза се в парите, остават 7-8, ги събират в едната зала. Което означава, че в някакъв момент ти трябва, дават ти едно пликче, казват, разваляме масата и отиваме в другото казино. И това за мен беше като някакъв или зомби поход, или такова като архипелаг ГУЛАГ. Един охранител отпреде, буквално имаше охранител с оръжие, един охранител отзаде и по средата примерно 200 човека с една турбичка с чипове ходят, повечето от тях милионери под конвой. И е супер смешно. Като в първи клас, така, за ръчичка. Буквално като в първи клас, да. Имаше правило, който отиде до тоалетната, губи турнира, нали? Който спре да пуши, му се анулира всичко. Ако изтървеш 2 чипа на земята, там остават, не можеш да си ги вземеш и е някакво, нали, супер фан. И другата смешна опашка беше ден 2 на мейн ивента тая година. Има хора, които предпочитат да регнат ден 2 директно. То е с около 70-80 блинда. Да. И там гледаш една опашка от примерно 400-500 човека, всичките милионери, като за мляко в комунизма седят и чакат 1 час да им дадат, няма маса. Значи на 700 маси, какво беше там на ден 2, няма маса, която да им отворят. И викаме, бати си. То е със сигурност трябва да се види, то, нали, там всички неща, мащабите са различни. Живота е различен, разбирането за живота е различно, така че който има възможност, Vegas, baby.
Поздравления за Мартин за гривната. Аз, никой даже не знаеше, че е българин едва ли не. Той си е... Аз началото... Кой спечели още? Сайкито спечели и... Сайки, да, аз не бях там. И второ място на Heads Up. За Ники. Да, той е загубил. Там съм отзаря на видеото на Ники. Да. Като дойде. И на мейн евента имахме шанс за нещо one time, което би било. Ама то все пак разказаха ли ти историята за мейн евента? Не знам за коя. Колко човека имаше българи на Рейла, видя ли? Доста. Защо? Не съм ги броял, ама доста. Да подкрепят нашия, предполагам, основно. Така. Обаче никой не знае правилото, че имаш, когато са приключили там предфиналната или финална маса се достига числото. И идват организаторите и връчват на нашото момче 10 гривни. И казват, имаш право на Рейла да добавиш, да поканиш 10 твои приятели, които да те подкрепят. Да, 10 сини гривни, доколкото си спомням, му бяха дали. Същата вечер се амазонват тези сини гривни и се набавят още 100. Няма ли там някой, който да брои? Те пуснаха господин Ниче с лаптопа, ще броят хора. И се прибирам се в България и му питат тези немските стримери тук. Вика, тая гидка по-големичка беше от на другите хора. Нещо май... Как стана? Вика, бати, вие сте голяма група. Всеки път викам да. Няма спирачки българската група. Аз разбрах, че Лена бая време е прекарала при тях, в българската група. Но... при тях не, ама наистина те, понеже реално голяма част от българската група са наистина хай-стейкс играчи, поне 5-6 човека, които се познават и от онлайн. Да, и от онлайн и на живо. И да, реално той беше почти сам. Стана ме много тъжно човек за шведчето, което игра срещу Ники на финалната маса. Тоест, той беше сам, нямаше нито един човек с него. Да, това ние бяхме 10, нещо подобно като на Лъчо IPT финала на Heads-Up, българската група отново беше много хора и шведа пак беше сам. Сам, да. Да, те явно има такова, някаква стратегия, суеверия. Отива сам, война е войн като викинг и печели. То си е просто до общество, според мен и така нататък, но евала за всичко, което направиха. Сега аз последния ден и бях крив, имах някакви неща да върша там покрай полети и така нататък. Да, той кочето каза за бърнаути във Вегас, че много често се случват. При тебе получи ли се това в края на този трип? Мисля, че не изиграх само един турнир от тия, които бях планирал, но изиграх поне 20, които не бях планирал. Така ще го кажа. Ама смисъл, идва ли ти в един момент до тук, нали, аман от турнири, аман от дилъри, от хора? Не ми идва поне на мене, защото при условие, че знам какво е Вегас на третия ми трип там и знам, че това нещо никъде друге го няма шанс просто това да е причината. Сега, проблема, нали, че дали ръмвам зле, дали играя зле, най-вероятно и двете. Финансовите резултати при мен не са добри и от тази гледна точка има напрежение, но ако някой смята, че там е тегаво и изморително, според мен нали, или има вариант да си преосмисли как да действат следващия път, колко дни почивни да си вземе, но повечето хора, които познавам, не си вземаха почивни. Единствено, ако някой такъв се разболее или го изкарат с ковчег тогава. На тия лайф евенти се едно играеш в Покер Стар с някакъв $5 турнир, такъв филд. Нормално да има вариации, нормално е да не кеш. Според мен $500 турнири бяха, нали, особено там Sit and Go маничките, са на ниво $2, буквално. Супер жив е покера там. Сега вече аз не играх високи, има достатъчно, нали, мънички. Турнири
мънички имам предвид като байни, има нон-стоп може да намериш, 5 казина може да обикаляш и така нататък. Така че съм си играл според финансовите възможности, но да, на ниските турнири хората все още са много години назад и то е, нали, благодарение или пък за съжаление за това, че в щатите няма онлайн покер. Много по-трудно се учат хората, ако играят само на живо и имат, нали, излишното самочувствие, че като са в кавички родина на покера или там люлка или каквото им му викат, те нещата ще стават сами от, нали, от само себе си. Значи сме преди американците. Ние поне си имаме онлайн покер, пък те нямат онлайн покер. Опитват се нещо да имат, но ми направи много лошо впечатление. Играх също един покер стар проамериканец и сядам, нали, гледам, тук има бач. После сетих даже кой е, той стримва. В него момент не се сетих името, няма да го споменавам и, нали, викам, покер старс, човек, моля ви, върнете се при нас. И направо, не, никога. Това беше отговор. Не знам защо. Той така реагира при условие, че е амбасадър, нали, на бранд, който трябва да се разширява. Той каза, не, никога. Реално, все едно ми каза, аз тук искам да си играя с тия, ти си стой там, откъдето си дошъл, защото не е добре положение. Въобще не се разширяват, напротив, даже почват да се свиват. Това е една друга тема, която... Имам лека драма с тях, чуда се дали да не направя даже едно видео, но го обмислям още, ще им дам малко шанс да се подобрят. Но да, като за финал да се ориентираме лека по лека, да не доскучаем на хората. Какво Evaluate Poker може да даде на един играч? Защото в момента, нали, има много хора, които могат да дадат някакъв коучинг. Сега, кой е по-добър? Нали, отделно, че всеки един човек трябва да си намери треньор като за него. Човек, с който горе-долу са на една вълна, вибрират на едни емоции, колко така красиво звучи. Нали, европеец стана Европеец станаха, ако стана европеец, трябва само да псувам тук. Не мога да... Не, сам това аз го правя, не ти. Да, но с какво би казал, че имаш предимство пред другите? Или усещаш ли се, че имаш някакво предимство? Не знам дали имам. В смисъл, аз гледам, когато някой дойде при мен, да дам всичко, каквото знам и какво... така да го кажем. Гледам да дам всичко, което си мисля, че на етапа от развитие на човека му е необходимо. Това вече го споменахме, най-важна е честната информация за това къде се намира човека в момента, какви са му перспективите, какво може да очаква от покера чисто финансово, емоционално и как да го кажа, и като, нали, вариант за развитие, прогрес и така нататък, алтернативи, за да може човека да си прецени какво да прави. Пак казвам, не знам дали давам повече, а и не е лоялно, защото ако кажа аз съм по-добър от този човек, нали, знам, че какво си някой е правил, не мисля, че въобще е лоялно. Мисля, че няма логика в България хората да ни си помагат и съм супер благодарен на Иван, защото той ми подаде ръка. Има една тренировка с него, която на английски е, нали, супер добра. Хората, за Зирикс говоря. Има, нали, знам, че Лъчо коучва в момента. Това са хора, които, нали, са били от мое обкръжение. Станислав от моя отбор коучва и така нататък. Има много хора, които на тия ниски и средни нива могат да дадат много, но не мисля, че това беше едно от нещата, които още на времето не ми хареса. В българския покер контент на времето хората си мислеха, че има някаква конкуренция. А то е толкова малък, то не е и пазара, е толкова малка ниша, че мисля, че хората трябва да се помагат. И, нали, от гледна точка на това, че сме, нали, индивидуален спорт, като седнем на една маса и сме на един турнир на своя, да, защото примерно съм гледал редовно в Кипър, нали, има 3 българи, даже последно гледах в Ахридин и Псайкито бяха на една маса при финална ли беше или предфинална, но финална, да. Те са си конкуренти, то е ясно, че всеки играе за себе си и няма чип дъмпинги или някакви глупости. Аз говоря за контента, за това,
за тия неща имаше проблем. За другото, да, като седнеш на една маса, искаш да играеш човек. Просто менталитета ни е такъв, че трябва да има някаква драма. Единият трябва да е... Не мисля, че е така. Мисля, че просто хората са имали лоши неправилни очаквания за това колко пари могат да се правят от покер контент в България. Мисля, че е време да се обединят. Ева, че примерно ти, Симо и Олимпик ще работите заедно. Аз се надявам с тебе да работя заедно и сега ще отправя една покана, която не си очаквал. Би ми било интересно. За сватба. Говорихме, че с хубаво ще за хубави работи ще си говорим. Хубаво ще завършим. Добре. Лош човек. Няма, да. Ще ми са да поговорим за спинки. В смисъл да съфаем с тебе дали на български или на английски. Няма значение, ако ти е комфортно на английски. В моя канал, ако не, примерно може да направим някакъв запис с тебе тук за този канал, да не е само подкаст, да направим някакъв анализ, за да видим, да сравним гледни точки, защото ми е интересно ти на къде си отишъл в развитието си. Чисто аз съм толкова нърд вече от гледна точка на покера, че тия неща са ми интересни и ако не ти е проблем да направим нещо като тренировка двамата с тебе, за да видим кой на къде и как. По-скоро може да е в твоя канал, защото аз все пак съм част от една група и в моя канал не знам дали имам право да качвам това също неща, които да изказват някакъв контент или рейнджове. Питай дали може да обсъждаш тия неща, нали, защото това е също. Да, няма проблем. Това ще го организирам, но аз съм супер окей. Отделно мога да говорим и за новите спинки, които са флашовете и нитрота, които са с 15 блинда и реално в момента 95% от реговете са там, нали, защото просто се прави прекален проект. Ясно. Има лъка. Така че тотално файн. Турнирите също, нали, има развитие, има хипери повечко, има баунтита, изникнаха в България. Те първо ще навлизат и тия мистери, нали. Сега в момента Билуин мисля, че има само, но... Билуин и бета имат мистери, не? Да, Покер Старс уж в момента... Ще го направят, рано или късно ще го направят. Според тях проблема е в регулаторите в България и регулаторния орган, така че чакаме да видим какво ще се случи и как се развият нещата. Доколкото знам, проблема е, че прекалено рандом големи парични суми се раздават на прекалено рандом принцип и това вече, нали, излиза от рамките там на покера, че не е толкова рандом и за това. Но специално за спинките не знам дали ще има интерес, защото според мен малко хора в България ги играят, малко хора от България искат да ги учат и да се развиват в този формат. Аз само ще направя един спойлер, че в момента няма да сгреша, ако кажа, че в топ 5 в света покер спинаджи са двама българи. Така че от това нататък не знам, нали, какво да говоря. Даже един има шанс да ми гостува. Наистина... Аз мисля, че го срещнах в Вегас с него. Не знам за кой от двамата говори. Ще видя, ама мисля, че го срещнах. То не е тайна. В смисъл, един е Jack Over 9, другия е Baby Federer. В смисъл, и двете момчета в момента са кръсери на нивата, които играят. Baby Federer срещнах и това беше, нали, поредното потвърждение. Човека е превъртял покера, нали, пък буквално никой от нас не го знаеше по физиономия. Да. Даже ако трябва да съм честен, той ми писа първи за други неща. Нали, просто когато се интересуваш от покер и живееш покер, нямаш тия комплекси, които ние гейме, нали, сега как да пиша на някой по-известен, ама той ще няма ми го види. Като не ти го види, като не ти върне, няма драма. В смисъл, продължаваме напред. Така че виж, някой ден аз вече имам стримър тук, известен стримър, който... Който е? Ти... Мерси много, нали, за... Ние сме приятели от 1000 години, се познаваме. Стига реално години назад, че хората ще изгубим аудиторията. Между другото, мен гледат хора от 24 до 44 годишна възраст. Има там и някакви като Бачо, дето вдигат над 44. Аз казах ли ти, дето пуснах анкета в Twitch един път? Такъв имаше 50-60 човека в канала и, нали, викам, дай за тъшака да пусна една анкета. На каква възраст е? Графата между 37 и 44 много рязко се открояваше. Открояваше всичко останало, нали, whatever. Другите са при Алекс.
Между другото, да, смисъл, това като си гледах сега тази статистика, не знам колко е вярно на YouTube, но ми направи впечатление, че явно хората между 18 и 24 години не се интересуват от покера като Нямаше много млади хора и някакъв във шанс. Вегас, да. Да, и Нямаше много реално, млади хора и във Вегас. Мечтата на младите хора е да се занимават с гейминг и с YouTube. Просто да, съвсем нормално е. Това изместват са някакви неща и да. Но затова, примерно, съм супер очуден за бума на лайв покера в момента, който никой не е бил по... Отново биха рекорда, даже нали, организаторите не бяха готови. Миналата година раздаваха нещо като сувенири за това, че е рекордно. Тая година предполагам, че не са го очаквали, обаче мисля, че пак биха на мейн ивента рекорд. да, Което е скандал. Ами аз бих препоръчал всички, които започват и искат да се развиват в турнирния покер, да се свържат с Евгений Арков. Ти ще ми кажеш, не знам къде могат да те намерят хората. В Twitch и в Discord, нали, в твоя, нали, вече твоя, в whatever, няма значение. Аз ще оставя линки за твоя Discord. Там такъв линк, където могат да влизат, там се качват супер много ръце, споделят се. Нали, Много се надявам това нещо да проработи. В смисъл ще напълнам там, колкото и нали, първата седмица, когато пуснах, имаше 20 човека, които участваха, или там 15, на четвърта седмица станаха 8. Но по принцип всеки, който съм питал, казва, че изглежда нали, интерактивно и добре, така че продължавам да натискам. Дори нали, да не поствате ваше ръце, може да разглеждате мои или на някои други хора и да участват с мнение. Няма никой на нищо. Ако някой, реално това беше едно от правилата, които поставих в тая тема, ако някой се държи пренебрежително, враждебно, нали, и така нататък, просто казва ти къв дето ще ми обясняваш аз как да играя, ти играеш $3, аз играя нали, цял живот. Това нещо няма да се толерира и мисля, че е част от проблема. Съответно, нали, и обратното всеки ще трябва да нали, да просто да е как да кажа, да има добри намерения и да извлече максимум от себе си, така че да. При мен се получи обратен ефект в един друг Дискорд, където ни е програмата и в един момент аз видях хора вътре в Дискорда, които играят най-високите нива. И си казах, оха, наготово ми пристигнаха тук 20 човека и като почнах във всички там ръце ситуации да поствам, нали, аз по едно време си обсъждах ръце с хора, които са много по-напред от мен. И това за мен беше наистина мега валю. Естествено, какво беше отношението? Все едно сме първи приятели. В смисъл, всеки си казва мнението и накрая нали, слага имо, нали, моето мнение. Никой не казва така се играе, точка. Те си обясняват защо го прави популацията, реговете и така нататък. Някой пък казва, този спот не съм го учил или не съм задълбал, защото ми се случва рядко. И са си супер честни хората, защото няма грам его и няма грам такова, мисъл, някакво самочувствие или нали, не ме занимава с глупости. И те не са длъжни да го правят, защото в този Дискорд си има треньори, те са си просто играчи. И не са длъжни да го правят. Същото и на тренировки правим, нали, общи понякога и там влизат и те. Така че това нещо е някакъв начин на мислене, че някой като е на по-високо, но той не му е времето да се занимава с нас, нали, да ми се смее или да се занимава с мен, той има други цели в живота си. Нали, не го интересува моето развитие. Fair point, нали, честно казано, там е по-различно, защото всички имате една цел и сте част от нали, финансова организация, така или иначе. Но не мисля, че е трудно това нещо да се симулира и да се емулира в обикновен форум. Само една скоба ще отворя чисто технически. Наблюдавай как ще се развива YouTube интерфейса. Това съвсем сериозно. YouTube се опитват да вземат на Discord част от функциите, ако не всичките. Това, което се очаква да направят е форум, вътре е интегриран в YouTube канала. Така че нали, всички тия канали и мнения, нали, реално в постовете към YouTube може да постват и други хора, а не само собственика. Така че това нещо може да е нали, някакъв вариант за развитие, когато прецениш къде аудиторията ти е повече. Ами да, те пуснаха и тук има филми за под наем вече в YouTube. Може да си купуваш някакви филми, които са топ, нали, излизат сега и там 10 евро, 5 евро. Не, аз говоря чисто като форум, което да замени Discord, ако имаш примерно 1000 човека
сабскрайбъри в YouTube. Забелязвам, че нямаме още 1000, дайте малко са напънем 712 сме последно. Те половината са от Евгений, другите са роднини, ама дайте малко те... Бати родата, човек. Дайте малко нагоре да живнем, да стигнем на 1000 и аз съм обещавам да имаме giveaway, работим по въпроса. Интересни неща могат да се случват. Единственото, което имаме нужда, нали, чисто апелативно предполагам и Евгений ще потвърди, да има някаква обратна връзка, някакъв сапорт, чисто комуникативен, да се споделя това, което правим. Давайте идеи за теми, развитие, кои неща могат да се подобрят, кое би било полезно, защото ние искаме някаква обратна връзка. Нали? Да си гледаме камерите, да си говорим сами, то вече сме в такава възраст, дето си говорим сами, така или иначе. Аз сега ти казах, че 7 години сам си говоря, че даже и съд го има сниман. Те, че да. Нали, да не дойдат белите престилки с големите ризи, ама момента. Да, така че да, Evaluate Poker е добър начин да започнете. Както каза Евгений, няма конкуренция между всеки има доста момчета, които дават уроци. Аз лично не познавам другите начини на преподаване за МТТ, защото единственият човек, с който съм работил, е Евгений за МТТ и нещата, които знам и които съм постигнал, има вина той. Сега дали са много, дали не са много, не сте мъчели в списанията. Вина е точната дума, да. Да, вина. Просто съм решил да избера друг път. И другите момчета не ги познавам как работят, но много важно да се стиковате с партньора си. Лъжиш в момента. Лъчо също има влияние на тема. Лъчо само за спинки. Той сега е MTT коуч в момента. Той сега е само MTT-та, заряза спинките, защото го надминахме и смени на по-лесното ти на MTT-та. Но да, той е първият човек, с който съм работил. Впоследствие теб с MTT-тата, но просто пътя ми е спинки. За добро или за лошо, не се знае. Но искам лично аз да вкарам и някакви лайв турнири, защото там според мен транзишънът ще ми е по-лесен, от време на време, отколкото да пускам онлайн. Там са тегави нещата, особено на някакви по-високи. Когато отидеш на лайв турнир, поне аз така се чувствам, когато отидеш на лайв турнир, тогава усещаш, че си постигнал нещо в живота. В смисъл, наистина, хората, които кръшват, нали, високи нива или там средни нива онлайн и имат някакъв проблем, реално в момента, в който ти видят, нали, особено в чужбина, България може да е по-тегаво, често казвам, скоро не съм играл, но като отидат в чужбина някъде и видят за какво е нивото и просто си казваш, че, нали, тия години не са били напразни. Да. Значи ако искам си дигна самочувствието, ще отида малко тук да играя с бабите и да ми казвам: къде бе, бабо? Аз съм GTO машина. 40% имам чек рейс с тая ръка, през другите време ги чеквам, за да защитя чекинг рейндж. Тук най-голямата драма беше, понеже не мога да кажа, нямат такава дума, буква като G, нали, звук такъв и няма GTO. Да, Те казват Х, да, и викат ХТО. И аз така в началото ги слушам някакви испанци и викам: какво е той, къде го търся, Google. Няма такова нещо ХТО, докато се светна, защото е GTO. Ама да, учете езици. Другото, както казахме, английския просто е задължителен в покера. Смисъл. Накрая искам да... Да, все едно да учиш програмиране без английски, нали? Да. Английския според мен, нали, аз това в началото го казах. Английския, дори само той да ви остане, сигурно ще е полезно, защото отваря варианти, нали, за други неща. Искам да благодаря на хората, които ми помогнаха за да възродя канала от българите. Жоро, Марти, Фовчо, другия Жоро, Чичо Гого и така нататък, те се знаят кои са, и също имаше някои от чуждите стримери, които буквално първите седмици всеки път си пращаха хората при мен, за да могат до някъде да разберат, че има нов канал. Blind Guy, Аран, по-известен като Абаронес 68,
Кой още? Дрифтинейтър, едно младо норвежко момче, което има шанс да стане много добър. Има няколко човека, които, нали, нон-стоп продължават да ми помагат и така нататък. Рейд от примерно 1000 човека ми се е случвало и такъв все още има сценична треска, така че да. Аз само един въпрос ми изникна като за финал. Мислиш ли в процес на работа Evaluate Poker да се развива с други треньори, други формати или си стрикно с МТТ и на този етап сам? То аз май съм, нали, аз съм си сам така или иначе. Сам съм си рекърдс. Да. То радиото пее редовно. Не, проекта, нали, докато за да стане това нещо, аз трябва да почна да варя различен контент. Тоест, аз трябва да почна да правя курсове. Това нещо съм го правил само веднъж на времето. Мисля, че нямаше кой знае какъв успех. Трябва да почна да правя курсове. Няма логика да ги правя на български, което, нали, би било също интересно. Но да, мисля, че за мен едно на едно коучинга е по-добрия вариант. Просто ако тръгне човек да прави курсове, лично аз, за да съм задоволен от това какво ще представя като продукт, ще ми отнеме супер много време. И мисля, че не съм готов да отделя такова време в момента, поне в тази ситуация. Нали, разбирам BNCB, дето е превъртял света и сега може само с това да се занимава. Може би да е по-добре, но аз не съм стигнал такова ниво. Така че в близко бъдеще основното ще е стрим и пак стрим. И евентуално, нали, да си постигна някакви цели, които ще са, нали, да отида на някакви лайв турнири по-нататък. Стига да имам добрите финансови резултати. Ще имаш. Пожелавам ти го, защото заслужаваш според мен. Всеки заслужава, който се труди, рано или късно. Както каза Данчев в подкаста, да ти изплиска така цялото това неискане наведнъж. Да ти го изплиска. Чак да не може да се прибереш с куфарите от Вегас. Да не ми е минало, защото имах някакви хубави резултати на времето. Може пък вече и да съм, нали, взел каквото е дало и да няма повече. Ще има. И спирай да им се извиняваш на хората. Не. Чувствам се по-добре такъв. Аз си ги, нали, махам на маста, обаче им тегля една майна. Така. Това малко като ония вид за любезния лос. Знаеш ли го? Не знам дали го знаеш вица, ама то не знам, може да завърши. Не ме ли чуваш? Чувам. Така че добър вечер, Зайо, като ти кажат, не е добре работата. Подкрепете канала на Евгений, ще има линкове в коментарите, абонирайте се и за моя канал, споделяйте, абонирайте се там с камбанки, какво трябва, нотификации да ви излизат. Всяко едно гледане и сабскрайбър имат значение. И така, ще се надяваме на обратна връзка. Пускайте коментари, какво ви харесва, какво не, какво може да се подобри. И така. Представях ви Евгений Арков от Evaluation Poker.